интересува, бе не те интересува, момче. Въобще не де да питаш, не те интересува. Чули, ко съм ял, ко съм пил, ко съм свил, с кой съм пошил. Те въобще не те интересува. Аре дърпай, че чешката ново лице ще нарисува и ще го остави да гладува. Чешката с кой празнува, казах ти въобще не те интересува. Докато спи, никога не бълнува. Откъде ходи да си пазарува, казах ти не те интересува. Разбрали ме, бе братле, не дей ми се прави на газе, че ще ти изкърта зъбките, бе момче. Не е хубаво за мен да разпитваш, май си гладен, бой ще опитваш. Ко съм ял, ни те интересува, бе педал. Ко съм пил, ни те интересува, бе дебил. Беги се скри, докато не съм те открил. Ко съм свил, явно нещо хубаво в моя стил. Стига си брусал, че отвътре сигурно целия си изгнил. С кой съм пошил, казах ти въобще не те интересува. Беги, че чешката шамари ще образува. Казах ти беги, че да не те атакува. В квартала повечето са бах ти провала. Яко бой въобще нема да ги жала. С по един удар ще ги свала. Не дей да разпитваш за мен, че махалата ще запала. Звънкаш, къде си ме питаш, не те интересува, айде към юг, като птичка да отлиташ. Много мразя някой да ме лъже, ще ти увисне главата на едно въже. Къде съм, с кой съм, не те интересува. Всеки обича от мен да си пазарува. Тука няма никакъв ред, голямо е гето. Нема да ви лъжа, така си е общо взето. Няма второ, няма трето, няма пето. Много е лошо момчето, ще ви прави втора дупка на дупето. Не дей ми вика споко, ще ти изкараме едното око. Майка ти ще вика, ох, детето ми горкото. Не пиша някаква обложка, брат, ти си част от някаква матрьошка и квичиш като някаква кокошка. Не дей да ме предизвикваш, че няма да имаш време даже и да викаш. С кой съм свил, с кой съм гърмял, с кой съм въртял, въобще не те интересува. Май искаш чешката да те арестува, бузите ще ги надува. Яко фатки аз ще ти прилагам, пред хората ще излагам. Полицейската кола мога аз да я набягам, на всички ще ви го ръгам. Айде педалчета, че тръгам.